Здравейте хора, аз съм Ивайло и с мен е Веселин. Сега ще ви покажем един клип на Clash Royale. Ще спим един срещу друг в... Това забрах как се нарича. Извинете, чакайте малко да пусна един чалендж. И започваме. Един срещу друг сме, да видим кой ще би иска. Електро Уизърд! Скелетчето. На мен ми дойде хора Електро Уизърд, това е сбъднатата ми мечта. Ето, Електро Уизърд. Аз също имам силни карти. Трябва да избереш по-доброто, отколкото, но нищо. Така. Ще пусна Електровизър да съвсем Инферно Драгана. Да го видя какво ще направи. Торнадото, но... Аз ще те науча сега те. Убихте ме Електрото, ли бе? Да, като винаги ме убих. Аз имам Ice Wizard. Ice Wizard. Той не е много силен на Ice Wizard. Той твой Електро Wizard не е много силен. Ама Giant Wizard, знаеш ли го? Giant Wizard. Няма Giant Wizard. Има. Пуснаха го, но това не знам. Това не е истинско. За мен. Хайде, Електро Wizard. Той мисля, че би Електро само по един път. Не знам точно. О май гад. Ама. Да. Давай, мой бебчо, давай. Давай, Електро. Давай, цака. Моят ще ти бие. Електро Wizard. И умря. И това е гадост. И това ми завъртяха. Не, бабо танки. Аз нямам хубави карти в кола. Нищо не мога да... И сега да пуснем пак Електрото. Така, брадера пуснаха. Това е гадно, защото ми погоди номер. No. Да си пуснем Инферното. Пуснайки си. Прецакахте. Аз съм Цачу. Така, трябва да го бия тази игра. Защото... Ще ме биеш, ти бия. Ice Wizard пак пусна. Това е гадно. Гадно е за тебе. И да си пуснем Електро. Само да си махна торнадо си и да изчезне. Хоп, ти едно Електро. Хоп, Добре, бе. ти едни бебчуци. Добре, бе. Айде, народа. Добре, бе. Ти ли искаш, бе? Ето. Заповядай. Айде, мой пич. Пичната битка не го грайдерите да мой бебчо. Лошо. Електро. Giant. Хоп. И това да си пуснем. Хоп. Това е вече. Хоп. Giant, Електрото. Хоп. Джак. Направих супер голямата комбинация. Още един Електро Wizard. Двама Електро. И това ще е епично. Още един. И каква победа за Веска? Този път той има би. Так му свършеше времето и той не би. Сега ще продължим. И хора, продължаваме. Сега пак още една битка. Дано да ми пусне някакви силни карти. А не такива тъпи карти. За какво да избирам? Това. Имаше две легендарки, нямаше как, защото дадах му една хубава легендарка. И аз си взех Инферното. Вратата ми пуска такова. Това ли намери? Да пуснеш. Защо да върша? Майко, защо си ми дал такива, Веселине? Много са силни. Тези, защо си ми ги дал? Те са много силни. Просто си давам направо и мога да се меря с него. Давай, би има. Аз съм по-силен от Ивко. Аре, пускай. Гади убих едната количка.
Да, помня. Елендри Бърберяни. Сетих се колко като тях. Еленни Бърберяни. Аз ги знам еленните Бърберяни. И знам какво правят. И ще опитам да те бия, няма рецата. И той ми уби едната количка. No. Sompe, I'm doing all today. Сумпе. Най-хубавите ми добри бърберяни. Пак тия тъпи бърберяни. Каза, че са хубави бърбираните, после че са тъпи. Моите са хубави, тия са много тъпи бърберяни. Аре, мрете бърберяни. Хора, съжалявам, че така говоря, но то ми тикна кръвното. Ивко, ти нямаш кръвно. Кой ти каза? Всички. О, само да зареди това. Само да зареди. Еленни бърберяни. Хубавите ми еленни бърберяни. Пускай си. Аз ще довърша тебе. Бам! Моята кожа! Давайте! На 68 кръв стана и пак ме би. Мислим да спирам клипа, хора, и довиждане.